Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can't see every couple. Желая на всички хубави празници и нека тази година да се позамислим всъщност какво наистина е празника и да не се презадоволяваме толкова много с скъпи подаръци, а да направим нещо, което е от сърце, нещо ръчно направено от нас или от някой друг. И най-важното е да наистина в сърце и да донесе радост на човека, с който е. Надявам се все повече българи да се спрат на българското, на произведеното в България, на авторските неща и на уникатите. Всички просто да работят със сърце, искрено, да вярват в себе си и мисля, че ще се намерят хора, които да им повярват и да харесват техните неща. Би пожелала успех на този коледен пазар. На мен ми е първи. И да успех пожелавам на всички автори, защото тук наистина има много красиви неща. Разбира се, да са много здрави хората, да бъдат много красиви, а те ще бъдат, ако използват нашите продукти със сигурност. Успешна нова година, много хубави неща да се променят за доброто на всички в България и икономиката вече да потръгне така и за малки и дребния бизнес. Себе си. Повече успехи да имаме и така и да се популяризираме повече. За празниците. Здраве, радост и весело. Пожелавам си творческото ми вдъхновение да не секва, т.е. да не се обръщам към ежедневни, тихтарни и плоски неща, а да продължавам в същия дух да творя красота с положителни емоции. А на другите пожелавам просто повече да се заглеждат, повече да виждат емоцията, да я усетят. Не да подминават транзит, а просто да се заглеждат, поне да се заглеждат. Да не спират, да не се отказват и разбира се успех и търпение. За да може да се случват нещата, трябва да има търпение. За да продължат напред, трябва да имат успех. Това, което пожелавам на себе си, пожелавам и съответно на всички останали хора, които са креативни, създават изкуство и си изкарват хляба с това. Им пожелавам изключително много успех, много нови идеи, които да им носят удоволствие и най-вече да бъдат щастливи от удовлетворени. На себе си пожелавам още 10 години да съм жизнена, за да мога да помагам на домните работници. Здраве от 12 години работя към Сдружението на домните работници, координатор съм за Плевен и Плевенска област. На всички колеги от другите градове здраве и повече изложения. Да участваме в повече изложения. Освен за да могат да се радват на живота. Най-вече здраве и много усмивки. Много щастие, любов и всеки да има по един ангел-пазител. Благодаря. Яна от Каса Унико. Искам да ви поздравя с предстоящите празници. Пожелавам много здраве, много усмивки и да усетите празника с... Неща, които трябва да присъстват в нашия дом, във всеки български дом. И най-хубавият подарък за всяка Коледа, ако щете дори за всеки празник, е да си подарим здраве. Здраве на себе си, на най-близките си. Пожелавам за празниците, за Коледа, да бъдете здрави, да бъдете с семейството си, с хората, които обичате, да сте щастливи, да се усмихвате, да ядете и да пиете и да носите нашите бижута, разбира се. Благодаря ви и заповядайте, очакваме ви с много нови модели бижута. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store, but the prettiest sight to see
is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom